Добро утро, Европа продължава. Сега ще си говорим за промените в климата, които доведоха до едно от най-екстремните лета в Европа по отношение на атмосферни явления. Почти целият континент беше застигнат от изключително продължителни горещи вълни, суша, пожари и внезапни бури. В сезона на бурите, на фона на пожарите в Гърция, ураганите в Съединените щати. Гост в студиото е Николай Петков, автор на Климатека. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Да започнем първо с случващото се във Флорида в момента, тъй като жителите там се подготвят за сериозни природни промени. Тропическата буря Идалия предизвика наистина големи щети, прерасна от тропическа буря в ураган. Нормални ли са тези явления в Съединените щати? Има ли нещо изненадващо изобщо? Точно сега е началото на август до октомври, сезона на ураганите. Точно в Мексиканския залив, въобще северна част на Атлантическия океан, в тропическите ширини по-точно. Не е нещо нетипично. Нали, имаме тропически депресии, тропически бури, част, които прерастват в урагани. Вече в дългосрочен план са правени изследвания дали някои вече климатичните промени влияят, но конкретно на ураганите, че и други тропически бури, нали, в други части на света. Свързани ли са? Влияят ли? До известна степен да. По-конкретно, не толкова, че не се наблюдава нарастване на частотата им, но вследствие на много фактори, най-вече нараства на температурата, повишението на температурата на морската вода, което е основен фактор за образуване на ураган, ураганите са станали по-мощни, т.е. Има повече енергия в тях, валежа от тях може да бъде по-голям, което е идва от по-висока категория, т.е. с по-висока скорост на ветровете. От друга страна, поради законите на физика, тъй като, например, ако нарастат по размер, по маса, те ще се придвижат по-бавно и някои урагани действително се наблюдава, че така, т.е. има риск да се движат по-бавно, докато са пък с по-голям валеж и по-висока категория. Т.е. което е предпоставка за дългосрочен план да имаме урагани, при които да е действително по-опасни условия, отколкото от преди. Например, да, и даже са правени вече конкретни проучвания за конкретни бури, като Катрина, урагана Харви от изминали години, при които се казва, именно следствие на климатичните промени през последните 200 години, тези урагани имат няколко процента по-висок валеж, по-висока сума на валеж, отколкото ако нямаше климатични промени. Тоест не се увеличават като брой, а по-скоро като сила? Поне за точно района на Мексиканския залив, така бих казал. Добре, лесно ли се прогнозира такъв тип бедствия? Зависи. С дългосрочен план, разбира се, трудно може да кажем при месечна прогноза за времето след 3-4 седмици, по-скоро в краткосрочните и средносрочните прогнози за времето, като разбира се има доста предизвиква дали ще... Защото има... може дори моделите за прогнозиране на времето да не ги хванат, така да се каже. Дали ще стане на... Дали ще бъде ураган или ще бъде тропическа буря и... Има своите предизвикателства. Да, и за много кратък период от време да се промени очакваната прогноза. Добре, очакваното да развитие сега... на бурята. Да видим сега обобщение от нашите международници на случващото се в Флорида през последните часове и през последните дни в следващия материал. Нямаме видео към момента, казват колегите току-що. Добре, след малко ще го изгледаме заедно, докато всъщност зареди в системата. Готови ли сте, колеги? Всичко е наред. Добре, нека да пуснем видеото сега за Флорида и след малко продължаваме с разговор с вас. Докато лятото в Европа подрани с поредица от горещи вълни и пожари, август се отчете с няколко сериозни бури, причинили мащабни наводнения. Потърпевши от тях бяха Словения и почти всички страни от Балканите – Италия, Германия, Австрия. На Апенинския полуостров проливни дъждове причиниха свлачища и наводнения. Бяха засегнати предимно северните и централните райони на Италия. Световно известният водопад Гастайнерфау, близо до Залцбург в Австрия, се превърна в кална стихия, която помете всичко по пътя си. Екстремното време първо причини опустошителни наводнения в Южна Австрия, а след това нови валежи доведоха до драстично покачване на нивата на реките в Тирол и няколко съседни провинции. Пътищата бяха блокирани.
Съседна Словения бе една от най-тежко пострадалите от дъждовете и наводненията страни в Европейския съюз. Водните стихии бяха окачествени като най-мащабните наводнения в историята на страната, като засегнаха почти 2/3 от нея. Междувременно пожарите в Гърция се влошиха неимоверно през тази година. Най-лошите огнища в историята, откакто се води статистика, изпепелиха огромни площи гори и земеделски земи, градове и села. Вече 14-ти ден гори големия пожар край Александрополис. Пожарникари от цяла Европа се притекоха на помощ на гръцките си колеги. На терен са разположени близо 600 огнеборци и флотилия от самолети от 9 страни, включително България и Румъния. Испания бе една от последните изпратили личен състав и 2 самолета в района на Сидиро. Сега от Съединените американски щати да погледнем и в България какво се случва, за какви рекорди, за какви аномалии можем да говорим. Като цяло климатичните промени в България, може да се, от една страна трябва да се направят още доста изследвания по въпроса, но това, което може да се каже спрямо достъпните климатични данни, имаме си повишение на средната температура и то доста явно, особено през летните месеци, бих казал. От към валежи, на средната сума на валежа, годишната сума на валежа е нараснала през последните десетилетия спрямо края на 20 век, когато е имало тенденция на засушаване. Вече от към промени за конкретни места на Балканите и България не е чак толкова еднозначна картинката. Имаме места, където нарастват дадения, частотата и интензитет на дадени явления, на други намалява, но все пак има за дадени явления, свързани с интензивен валеж, например обилен валеж за 24, максимален 24 часов валеж, или валежи, които са изключително много, с сума изключително много над нормата, има известно зачастяване на такива събития, включително и в България. Повече валежи? Да, повече. До известна степен има повече валежи и до известна степен зачастяване на събития, свързани с екстремни валежи. Екстремно количество на валежи, интензивни валежи. А тъй като вие имате една статия за пустините и изобщо за засушаването, да, в Климатека, можем ли да кажем малко повече за това? Разрастват ли се пустините всъщност? Това е интересен факт, интересно събитие. Да, има доста така... Точно тази тема малко противоречи има при изследванията, но има известно, в отделни райони на Земята има увеличение на зоните с пустини или полупустини, но на този етап, за щастие, тези процеси не са чак толкова повсеместни, но при бъдещо ниво на затопляне се счита, че ще стане доста по-голям риск. Особено за чувствителни райони, като пустинята Сахара, Гоби. И като цяло, нали, риска е не само да стане, не си представяме само дюни и пясъци, като цяло райони, при които може да по-скоро някаква полупустиня. Тоест това може евентуално и района Средиземноморието да бъде засегнат. Като разбира се, отново това вече зависи как точно ще бъдат бъдеще, доколко ще се развият климатичните промени, как точно режимите на валежите ще се променят. Защото това, което се очаква примерно за района Средиземноморието, има риск от лятно засушаване. Това, примерно, би било предпоставка за някакви процеси на опустиняване. Добре, и в обобщение, за финал, последно, какво можем да очакваме като климатични промени в световен мащаб? В световен мащаб, това вече зависи и от до каква степен ще продължи да се развива човешкия фактор, от гледна точка на парникови емисии, емисии на парникови газове, въглероден диоксид, метан. Но при всички случаи ще бъде поне 1,5 градуса, но това е в абсолютно най-добрия вариант. На този етап, спрямо сегашните политики или заявки за политики, се движим по-скоро около 3 градуса световен мащаб за топлене, което ще означава доста обостряне на настоящи и засилване на настоящи тенденции, свързани с повишение на температурата, по-чести екстремни явления, като горещи вълни, температурни явления изобщо много явно ще се види, зачастяване на явления, свързани с необичайно топло време. Добре.
Да. Благодаря ви, Николай Петков, за климатичните промени. Както разбрахме, има и човешка намеса в това, дали и как могат да бъдат овладени. Следват новините от света. След малко продължаваме да следим и темите от парламента, включванията на нашите репортери Софи Светкова и Юлиан Стоянов. Следете ги, останете с нас. Продължаваме след малко.